Здравейте! Основната пречка пред развитието на бизнеса в България вече не е прекалената бюрокрация и корупцията, а липсата на квалифицирана работна ръка. Това е установило годишното проучване сред членовете на Българската стопанска камара. На второ място сред пречките и проблемите е прекомерната бюрокрация, а на трето – корупцията. Качеството на образованието в България също е било определено като основна пречка пред развитието на българската икономика. Време е разговорът за икономика и бизнес да започне. Какви са изводите от проучването? Попитахме заместник-председателя на Българската стопанска камара Димитър Бранков. Вижте. Господин Бранков, какво показаха резултатите от проучването на Българската стопанска камара за бизнес климата, за вижданията на българските мениджъри, как се разви икономиката през 2019 и как ще се развива през следващата? Ами това, което поне за мен беше малко изненадващо, но той има своето обективно, да го наречем, обяснение, противоречиви са оценките. Те са една смесица от на доста положителна оценка за изминалата година. Дори в сравнена с 2018, може би малко така по-умерен е оптимизма, но в същото време ни очаквания, които са също интересно като факт да отбележа, очаквания за 2020 година, които също са така противоречиви. От една страна предприятията очакват увеличаване на обемите на производство, увеличаване на заетост, увеличаване на заплащане на труда. От друга гледна точка, така не си затварят и очите пред обективните трудности, пред регулаторната среда, проблемите на регулаторната среда, независимо от, бих казал, от някои положителни промени в законодателството. Отчетохте, че най-голямата пречка е липсата на квалифицирана работна ръка. Хора няма. Така казват всички, няма качествени работници. А в същото време, ако питаме служителите, те най-вероятно ще кажат, че не са оценени, че заплатите им са ниски. Има ли изход? И ако да, какъв? Всъщност, ако се опитам да се привържеме към основните причини, към основните действащи фактори, на първо време става дума за един глобален, по-скоро европейски процес, обаче за съжаление, в който България е лидер. Става дума за намаляващо население, за застаряващо население. Демографските причини са водещи тук. На следващо място е миграцията. И на трето, качеството на образованието и на квалификацията, която получаваме. Също така, младите хора, които влизат на пазара на труда. И не можем да си затворим очите и пред още едно обективно обстоятелство. Индустрията, икономиката, тези работните места, които и структурата на тази икономика. За съжаление, знаете, че нашата икономика, в независимо от последните положителни структурни промени, през последните 3-4 години, да речем, остава икономика ориентирана към търговията и услугите. Разчитаща преди всичко на микропредприятия. Над 50-60% от заетостта е в малкия микропредприятия до 2-3 души, до 9 души. Това са малки семейни фирми, търгови и услуги основно. Така че и търсенето на труд, ако щете, то е обективно предопределено от структурата на икономиката. При тези данни, има ли българската икономика потенциал да надскочи очакванията за растежа си? Всъщност, какво трябва да се случи, за да стане това? Или ще си стоим така в рамките на самооценката за слаб растеж, но по-скоро застой? Сега, за слаб растеж все пак трябва да отбележим обстоятелството, че сме между първите държави в Европейския съюз тази година по темп на прираст на брутния вътрешен продукт. Не сме лидер, но сме сред лидерите. Не сме, по никакъв начин не. Бих казал Румъния, може би Унгария и още една-две страни преди нас ни изпреварят по темпове на растеж. Между другото, частично той част от отчетения ръст на брутния продукт за последното трето 3 месече от 3,7% се дължи на смяна на методологията на статистиката, така че има и чисто, как да кажа, статистически методи. Статистически причини за, но става дума за 0,3% пункт от тези 3
0,7% пункт. Тоест грешката не е голяма. Тоест, да, не бихме казали, че е много голяма. Но от тук нататък обаче имаме доста противоположни тенденции. От една страна те са положителни и отрицателни, разбира се, но няма как да не отбележа чисто вътрешните причини или фактори, които следва да бъдат решавани в перспектива. Има от години забавени реформи, в която искат област на политика. В образование, в здравеопазване, в инфраструктура, независимо така от мащабните проекти, които се осъществяват основно в пътното строителство. Втори път и положителни, разбира се, така инициативи. Ще спомена само внесените промени в закона за висшето образование, които са в парламент, още не са финализирани. И един много важен фактор, който ще предопредели бъдещото развитие на страната. Те са два в по-дългосрочен план, но в краткосрочен бих споменал влизането в така речената чакала на ERM-2. Минималният престой, минимално, знаете, две години, престой, ако да речем се спазва така речените маастрихтски критерии за инфлация, за държавен дълг. Балансиран бюджет, да. Балансиран бюджет, дългосрочни ликвени проценти. И бързото ни влизане в еврозоната би поставило в една друга инвестиционна среда, българската икономика, българските предприятия, заетите лица, всички нас. Защо? Това звучи като магическа пръчка. Влизаме в ERM-2, после влизаме в еврозоната и инвестициите потичат като златна река. Защо? Това са очаквания, които имаме и те са основателни, защото по същия път преди нас минаха три държави. Балтийските трите републики или последни, които се присъединиха към еврозоната. Аз постоянно така държа, съм в контакт с познати, бих казал, от тези държави и пък и от форми, на които участвам и от това, което следа като статистика най-вече. Няма оплакване в тези страни от това решение, няма съжаление. Какъв е ръста на инвестициите там? Сериозен е и то даже като реакция по-скоро на местните инвеститори. На бързи структурни промени се случва в тези икономики. Естония, знаете, че е най-развита от трите балтийски малките държави, но впечатляващи са успехите на Литва. Като ниво на скорост на конвергенция към средното европейско ниво на производителност и на доходи едновременно. Така че, ако трябва много набързо да спомена, влизането в ERM-2 аз бих очаквал да се отрази на кредитния рейтинг на страната. Това означава на намаляване на лихвите, по които е достъпно финансиране, както за търговските банки и частни предприятия, така и за държавата, ако разширява дълга си, да речем. Второ, ние в момента имаме над 50 милиарда лева обезпечение на паричната маса в обращение, което е предопределено доста високо ниво, но то е предопределено от закона за валутния борд, закона за Българската народна банка по-скоро. Така че част от този ресурс ще се освободи за публични цели, като фискален капацитет на правителството да реализира едни или други като политики. Като възможност за харчене, като възможност за разходи. Да, и аз се надявам, добре казахте, харчене, разходи. Надявам се това да не бъде възможност за разпиляване, а да бъдат фокусирани, добре формулирани политики, в които да се инвестират, в проекти, които да допринесат за растеж и за нови работни места и за това, което наричаме умна икономика, смарт икономика, към отрасли и сектори, които да произвеждат по-висока добавена стойност. Преди обаче да стигнем до ERM-2 и в последствие до еврозоната, предстои 2020 година. Прогнозите са за забавена в световната икономика. Ако се сбъднат, в каква степен това би се отразило и от гледна точка на проучването, което представихте, на малката експортно ориентирана българска икономика? Да, ние сме малка отворена икономика с много висок дял на експорта, много правилно белязвате. Така че тук икономистите спорят, кое трябва да бъде водещо в нашия растеж. Дали потреблението, на което разчита правителството. И последните две години практически основният фактор допринася за ръста на брутния продукт е потреблението основно.
Нашето разбиране, че в дългосрочен план това водещи трябва да бъдат инвестициите и така речения нетен експорт, т.е. разликата между вноса и износа, между износа и вноса трябва да я бъде положителна величина. Ако тя е положителна, т.е. търговския баланс и платежния баланс е положителна величина, това означава структурна сила на икономиката, на отделните предприятия и отрасли, които генерират добавена стойност от външните пазари. Това, което споменахте, да, това забавяне няма как при нас да не се отрази. То вече се отрази в преработващата промишленост. Основно имам предвид промишлеността, свързана с компонентна база за автомобилостроенето. И може би да се очаква такъв или задържане на нивото на поръчки и на продажби следващите, да речем следващото 1-2-3 месечия, но в зависимост от така, промяната в глобалната среда и в европейската икономика, аз очаквам поради ниското ниво на разходи, които имаме, ние да останем конкурентоспособни. Тоест няма риск да се върнем назад? Силно се надявам, че повръщане разбираме, примерно ако тази година има около 3,5, да речем, или може би малко повече или малко по-малко процента ръст на брутния продукт, следващата година силно се надявам да не паднем под 3%, което ще бъде доста амбициозна цел, ако формулираме това като цел. Добре, в края на нашия разговор отново ще ви върна към данните от проучването, а пък и идва Коледа. Да завършим с нещо позитивно. Отчитате, че все повече компании развиват дейности в областта на корпоративната социална отговорност. На какво отдавате този ръст? Ами, при всичко става дума за развитие на фирмената култура. И не бива да си затваряме очите, обикновено ангажираност тук показват по-големите и средни компании, но за щастие все по-голяма част от малките предприятия също оценяват потенциала на този тип политики и култура фирмена. Защото става дума за ориентация не към клиентите, не към работниците, както много често бъркат може би някои колеги, а към външните заинтересовани страни, местната общност, образователната система, културата, принос към регионалното развитие, което помага на компаниите, много често го правят и заради поддържане на висока конкурентоспособност, положителен имидж, възприятие сред хората, но и, така се каже, интегриране в местната икономика, решаване на местни проблеми от големи компании, отдавна практика в България. Аз не бих искал да правя реклама тук на имена, но имаме цели общини, които и зависят от големи предприятия, които са базирани при тях. И без тях, не говоря само за заетост и икономика, но нямаше да има това ниво на здравеопазване, на професионално образование и на ред области, които те финансират доброволно. Добре, благодаря ви за този разговор. Благодаря за интереса ви.